Здравейте всички! Това е предаването High in the Sky. Предаване за хора с променени възприятия. Първият епизод се случва на 7 април на едно култово за шумен място – Пейки. Насладете се! Какво ви е мнението за Луната и за нейната кръглота? Това е окото на обществото. За нейната кръглота ли бе? Да. Окото на обществото е много... Кръглотата на Луната. По-скоро ми допада, по-скоро не ми допада. Не бе, допада ми. Ако беше квадрат на Луната, щеше ми е странно. Или триъгълна. Най-малкото, което е. Имаме достатъчно триъгълници наоколо. Съзвездие едно друго, ето. Насочете камерата нагоре да видят хубаво триъгълниците и съзвездията. Сега Луната е хубав баланс да е кръгличка така. Ако беше квадрат, ще е странно. Фрики. А кръгла тип ябълка или кръгла тип круша предпочитам аз. Круша. А ти? Ти не знам. Обърни си камерата към тебе. Все пак отговорете. Как? Какво? Така. Да. По-скоро тип ябълка или по-скоро тип круша? Според мен или според тебе? За тебе или за мен? Според мен е, разбира се. Добре, айде според тебе е ябълка. Тъй като гледаме ябълка. Ябълка. Не, между другото може и круша да е. Ябълковидна круша. Да, круша. Ябълковидна круша. Между другото и моят любим плод е круша. Така и? Добре, да се прехвърлим на съвсем друг проблем. Проблема с жабите. Имаме проблем с жабите ли? Имаме проблем с жабите. Сериозен, социален, сериозен проблем. Тези жаби единствено ме пречат, като слизам надолу по стъпалата, човек ми скачат, удрят ми са по краката и ходя им по главите, направо са побърквам човек. По жабешки глави ходя, като слизам по стъпалата. Ужасно е, наистина е гадно. А това символ на вашата сила ли е? Че Символ на моята по сила не е. жабешки глави. То е, доколкото зная, то е изписано във вашия герб. Човек стъпил върху две жабешки глави. Правилно ли съм разбрал? Кажете, правилно ли съм разбрал или има някаква долна инсинуация? Инсинуация по-скоро. Инсинуация по-скоро, аз съм за... За жабешките глави. Това е абсолютен фарс. За жабешките глави. Това са жабите е фарс, бе, момче. Моля ви малко по-сериозно. Така, че ние цяла час сме сериозни, бе. Ставаше Ние дума говорим за за... Луната, говорим за жабите, ние цяла час сме сериозни, бе. Ти ми викаш да бъдем по-сериозни. По-звездата. Искам да попитам също и на какво мнение сте относно протестите? Ти сега снимаш ли го? Гражданските протести. Относно гражданските протести. Не ми Да. се занимава Той повече с има граждански казарка. протести, още повече с организираните. Значи вие имате... Сега имаме въпрос Играят от наш на сигурно. зрител. Играят на сигурно. Имаме въпрос от зрител, да. Колю от село до Монтана задава... Не ми се организират повече протести, брат, за известно време. Колю от село до Монтана пита. Сделка или не? Кравичка, Това са банката! Коля от село до Монтана пита. О, не. Колю от село до Монтана пита в своя имейл до нас. Дай ми момиче и не да звъниш да бягаш надолу. Питах Николай вън не избяга. Сега си да От село до Монтана. Моля ви се, тук в апаратната имаме някакъв проблем. Коля изчезна. Коля, дай тя ако звъни избяга е бас. Господине, прощавайте. Ето я. Колю от село до Монтана пита следния въпрос. Моля, внимание. Мерси. Козичка или кравичка? Козичка или кравичка? Да. Зависи от ситуацията. Продавам болер и... Да, от апаратната ми съобщава, че в момента трябва да прекъснем предаването. Поради липса на енергия? Да, на електролитна енергия. Паднали са ни електролитите. А вие какво смятате за звука? Gangsta shit! Gangsta shit! This is the shit! За звука какво мислите вие? Звука, ако не е нискочастотен и високочастотен, не става. Не става. С други думи, без чистота звук няма. Един вид хигиената на звука е най-важна. Ако не кръв от ушите, не става.
Да. Обичате с тази камера, очите... Искате... Да, знае. Знае за тая ваша изява в този вестник, за вашата статия относно звука и това, че вие казахте. Искам да ви цитирам, Всъщност ми взеха интервю по Радио Шумен. Им пратих материал за интервюто. Така. И те ми точно 2 секунди сложиха от нещата. Смятай. Защото директора на радиото ще те прибия тебе. Директора на радиото каза: такова не мога да пуснем в ефир. Такова не. Аз цялото интервю ще... Такова не мога. Кой дими, бе? Тензора! Аз ти пускам пушеци за предаването. Сега нека да питаме и Нетко. Нетко? Ама той кой е, бе? Питай не. Той е господинът с светещите очила. Той е най-новият български супергерой. Как се казва? Ти първо го направи сериен ответ, после супергерой. Избери си едно от двете. Точно това е странното, че в България той е едно и също. Между другото, супергероя не убива лошите. Винаги или ги връзва, или ги предава на полицията. Никой не убива. Той не си цапа ръцете. Да, така е, по принцип представите на супергероите, не ги убива, предава ги на полицията. Да, тя на запалка. И полицията ги връща обратно. Ама виж сега, ти виждал ли си тук, примерно в Шумен специално агресивни кучета? Агресивни не, обаче съм сигурен, че те всичките са паразитени много. И серат кучешка теня, ходят деца, по тревички. Ами че ти, откакто съществуваш, живееш с него, бе. Откакто съществуваш като човек, като човешка раса, съществуваш с кучето си. Редом с кучето си. Знаеш колко кучета са има? Аз от 5 годишен само с кучета си. Милиони години назад, ако са... хубаво, не милиони, глупости. Хиляди години назад, ако се върнеш човек, хората се са мислили за ваксини, се са мислили за... не знам си какво, за безпризорност. 54% от случаите на кучета в Европейския съюз са в нашата страна. Впоследствие... И то е болест, която развива много хората години. започват да живеят по-малко. Признаци се появяват много години след като се заразиш. Очаква се бум сега на кучешка теня.